Happy birthday to you. 7 без 6 минути. Ще ви направя прочути. Ще ви режа като прошуто. Слушай. Ти Хелуин, че го парате без парафин. Фрапа е само един, сета се за неговото име. Не си дорасъл да се изправиш срещу мене, сине. Римите и флоа са от непобедимите. Купените гедения ще имате да взимате. Волиме курачи с коли под найем, клипове се снимате и се имате за рафтан. Вземи тая рима, копелете хасмокар. Чалгата е или комеса при вас. Нещата са на кантар, а пак аз рапър наистина съм стар. И стилът ми винаги е хард, утвърден по български стандарт. Айде, пейте, легайте.